Здравейте! Първо, проблемът, който нашумя около мен в последно време е с известният котарак от главната улица на Пловдив. Проблем няма, но беше създаден. Обвиниха ме несправедливо, че в мое лице съм опоил котаракът от главната улица, което не е истина и не е вярно. Котето не е мое, тя е общинска котка, колкото е мое, толкова е ваша, толкова е на всички тук, които виждаме. Колко време се случва да идва при тебе? Случва се от 2 месеца да идва при мен, като естествено аз много обичам животните и съм така привързан с тях, защото съм израснал и съм се грижил за страшно много животни. Купувам и винаги храна, храня я и смятам, че това е нещо прочовешко, нещо, което трябва да се прави. Явно надписът може би е провокирал, но конкретно жена, която е подала сигнала в друга медия, е снимала. Аз имам съмнение коя е тази жена и подозирам коя е, но много преди да сложа надписа, който гласи "Котаракът е жив" и е опоен от музиката ми. Естествено, написал съм го иронично, но тя, според нейните думи, не е възможно животно да стои толкова неадекватно, при което едва ли не ме обвинява в престъпление, за което аз искам да кажа, че не съм извършил. Вие всички виждате котарака, че той е жив и здрав и абсолютно на добра воля си идва при мен. А как той идва, аз казвам на всички да го питат самият него, тъй като аз не мога да осъществя контакт с него и табелата, която съм написал, е написана, защото всеки ме пита котаракът жив ли е, как така стои, и просто едно иронично, метафористично, преносно значение съм вложил в думата опоен. Тоест, дори реално да е, може ли някой човек физиологически да се опие от музиката? Няма как да стане.